Здравей! Ако това видео те е привлякло, вероятно вече усещаш, че има нещо повече отвъд думите, диагнозите, техниките и повърхностните решения. Една част от теб може би търси не просто помощ, а дълбока среща и свързване със себе си. Какво представлява метода синергоетика? Това е съвременен енергиен метод за дълбока вътрешна трансформация, себепознание и разгръщане на вътрешният потенциал. Тя ни учи как да живеем осъзнато, свързани със своят вътрешен източник, да творим реалността си с яснота, намерение и отговорност. Методът работи едновременно на ниво тяло, емоции, мисли, душа и енергийно поле. Синергоетика пробужда в нас съзнанието, че ние сме движещата творческа сила. И това не е метод в класическия смисъл, не е терапия, религия или някаква система от вярвания. Тя е един вътрешен път на осъзнаване, в който човек започва да си спомня кой е отвъд ролите, маските, историите и болките, през които се е движил през живота си. Синергоетика работи с разбирането, че всичко в нас и около нас е енергия. Че преживяванията ни, емоциите, телесните симптоми, житейските повтарящи се ситуации, те не са случайни, а носят информация. И много хора идват, когато вече са опитали всичко. Обучение, терапии, курсове и въпреки това усещат, че нещо дълбоко в тях остава непроменено, недокоснато. И тук синергоетика не дава готови отговори и тя не дава инструкции какво да правиш и кой да бъдеш. Тя те свързва с твоята вътрешна мъдрост, с онази част, която винаги е знаела. Пробужда сили и ресурси, които до този момент са били блокирани в теб. По време на сесиите човек често осъзнава модели, които са го движили и управлявали цял живот. Родови тежести, стари страхове, несъзнателни избори и вътрешни разделения. И методът с енергоетика е за хора, които са готови да поемат отговорност за себе си, за живота си, които разбират, че външен спасител не може да свърши тяхната работа, а само чрез обръщане навътре и готовност за трансформация, човек може да върви по пътя напред и нагоре. И това не е бърза техника, е един процес. Понякога е много лек и много спокоен, но понякога е разтърсващ, но винаги пък води до една истина. Така че големите ползи от метода е връщането към вътрешния център. Човек спира да търси отговори навън, а започва да се доверява на своето вътрешно усещане за истина. И метода не дава обещание, предлага много по-истинско нещо. И това е вътрешен мир